Добър ден! Започва предаването Знание БГ, което в четвъртък се излъчва от студиото ни в Благоевград. Темите днес. Ученици от средно училище Свети Свети Кирил и Методий в Якоруда се представиха блестящо на Европейски младежки форум за климатичните промени. Ще ви разкажем и за проекта «Обичам моето училище», по който работят в учебното заведение в Якоруда. Навършват се 10 години от създаването на спортното училище в Сандански. По тази тема гост в студиото ни ще бъде заместник-директорът Александър Илков. Започна строежът на новия корпус на училището в Гоцеделчевското село Рибново. Ще хвърлим поглед и към едно предстоящо събитие на патриотична тема – автоизложба под мотото «България, това сме ние». Отиваме първо в Якоруда. Ученици от средно училище Свети Свети Кирил и Методий се представиха блестящо на Младежки европейски форум за климатичните промени, в който са участвали заедно с представители на 29 страни. Десетокласничката Бирсен бе избрана за говорител на финалната пленарна сесия заедно с още 7 деца от всички 237 участници в форума. Проявата се провежда всяка година и се организира от Европейския икономически и социален комитет. Учениците са участвали в международния форум със своята преподавателка по английски език Таня Кундева. Ние сме единственото училище, което е избрано на територията на България да участва в това събитие. Тази година събитието се е провело онлайн, което пък е дало възможност да се включат повече ученици. Подготвяли са се за форума доста време. Всяка година темата е различна. Темата тази година беше климатичните промени, като срещата се осъществи през Zoom. И децата, те участваха в виртуалното събитие «Твоята Европа, твоят глас», като представиха своите идеи и препоръки, свързани с климатичните промени, и то не пред случайни хора, а пред изпълнителния вице-президент на Европейската комисия за Европа, господин Грин Дил Франс Тимерман. През втория ден, когато е финалната пленарна сесия, са избрани 8 ученици от всички държави участнички, които да представят своите идеи и предложения. Сред тях е и 16-годишната Бирсен от българския отбор. Аз реших да направя една препратка към зеленият пакт, за който отговаря и самият Франс Тимерманс, като аз бях се запознала с доста разнообразни статистики относно околната среда и моето предложение засягаше именно един такъв анализ. Става дума за cap and trade системата, или преведено на български, това е търговията с въглеродни емисии. Търговията с въглеродни емисии е въведена с протокола от Киото през 1997, като се въвеждат икономически поощрения и наказания с цел регулиране на замърсяването на атмосферата. Поставя се ограничение на замърсителите, които могат да бъдат отделяни в атмосферата. Фирмите и всички останали са задължени да имат разрешение за отделяне на дадено количество замърсители. И понеже направен е този анализ, че Европейския съюз смята да намали издаването на такива разрешителни годишно с по 48 милиона до 2030 година, това обаче ще има като резултат последното такова разрешително да бъде издадено през 2057 година, докато целите, които са поставени от Зеленият пакт, са до 2050 година. Бирсен е предложила да се намали броят на тези разрешителни, като последното разрешително да бъде издадено през 2040 година. Децата са работили в 9 групи. Конференцията за мен беше много ползотворна и много интересна. Темата беше много добре избрана. Много неща научихме и за всички нас беше чест, че бяхме избрани, че точно нашето училище се представи. Участието премина доста приятно. Участвах с доста ученици от Гърция, Словения, които бяха изключително дружелюбни, и ще се радвам и за бъдеще да срещам с такива прогресивни младежи. Първия ден, когато трябваше да говорим за идеите си, стигнахме до заключението, че трябва да започнат да се залесяват повече пространства в света, защото дърветата са най-големият източник на кислород, който се бори с въглеродния диоксид, те го пречистват.
Хюсния и двата дни по време на събитието е била в групата, която е обсъждала идеи в сектор промишленост. Нашата идея първия ден беше, че трябва да разчитаме повече на възобновяемата енергия, като енергията на водата, на слънцето и на вятъра. А втория ден беше да преминем на електрически автомобили, но въпреки, че знаем, че много от хората не могат да си позволят да преминат на електрически автомобили, стигнахме до идеята, че трябва градският транспорт изцяло да бъде направен електрически. Останах с много добри впечатления от цялото това двудневно преживяване, защото това събитие, тази конференция дава реалната възможност на младите хора да изразят мнението си, да отстояват своята позиция и да споделят някои нови иновативни идеи. Идеите на децата след това се разглеждат на пленарни сесии и много от тях получават одобрение, каза Таня Кундева. Тя е изключително горда от представянето на възпитаниците си. Въпреки, че сме от едно малко градче като Якоруда, за което може би много хора не знаят, тук работят изключително умни, изключително талантливи и изключително креативни деца, които са готови наистина да работят, да променят света и той да стане едно по-добро и по-зелено място за живеене. Следващият репортаж също е от Якоруда. В него ще ви разкажем за проекта «Обичам моето училище», по който работят преподаватели от средното училище в града. В рамките му се преобразяват класните стаи и коридорите в учебното заведение, които придобиват съвсем различен вид. Проектът ще бъде изпълнен за 3 години. Реализацията му е подпомогната от британска благотворителна фондация, която дарява интериорен дизайн за класните стаи, коридори и фоайета в цялото училище. Целта е средата, в която учат учениците, да стане по-привлекателна и близка до тях. Във всяка класна стая има индивидуален фототапет, като в специализираните ни кабинети се поставят изображения в зависимост от изучавания предмет, изписват се също позитивни утвърждения и вдъхновяващи мисли. По този начин се постига всъщност една комфортна, една релаксираща учебна среда и това мотивира учениците и така ги прави по-осъзнати и вдъхновени от цялата тази среда, им действат да следват своите мечти. Менеджер на проекта е преподавателят Елиана Амудова. Първият етап вече е факт. Началният курс е готов, 9 класни стаи са. Всеки учител даде свое мото, вдъхновяващи мисли и всичко това беше всъщност направено в тапетите, интериорния проект, който ни подари организацията. През тази година ще бъде реализиран и вторият етап от проекта. Той включва преобразяването на втория етаж от сградата, където са учениците от 5 до 7 клас. Проектът се съфинансира от училището, като помагат и родителите. Още в началото направихме благотворителен базар. Инициативата за първият учебен ден без цветя беше подета много радушно, събраха се доста добра сума. След това за нова година направихме коледен базар, в който всички деца се включиха, събраха се средства отново и така спонтанно се роди и мотото на нашия проект. Заедно можем повече. И най-важното, лично за мен, е, че този проект възпитава едно желание за взаимопомощ и отговорност към заобикалящата среда. Ученици, учители, родители, всички се обединяват около една обща цел, работят в екип за постигането на тази цел. И аз наистина виждам резултатите. Нашите ученици са изключително щастливи, чувстват се спокойни в тази невероятна среда и вдъхновени да следват своите мечти, да вярват в себе си. През тази година училище Свети Свети Кирил и Методий в Якоруда отбелязва и сериозна годишнина. Училището тази година ще направи 185 години. Не самото училище, ние си имаме така като първоприемник на образователното дело в Якоруда. Все пак се обучават ученици от начален, прогимназиален, гимназиален етап. Затова училището е прието да бъде приемник на образователното дело в Якоруда. За дългогодишните традиции в областта на образованието и книжовното дело в селището напомнят нарисуваните образи на видния якорудчани будители в миналото на една от стените на училищната сграда.
Най-отгоре е изрисуван лика на първият учител в Якоруда. Това е свещеника поп Стойко Грашкин, който през 1835 година събира будните деца на Якоруда в черквата, в двора на черквата Свети Николай Мирилийски и поставя началото на образователното дело в Якоруда. Сред останалите са известният местен краевед Никифор Поп Филипов, Георги Назарчов, който поставя началото на съвременното образование в селището и построява първата училищна сграда, и двамата братовчеди Никола Вардев и Стоян Табаков, които са едни от първите книжари в София. Сега към Сандански. Тази година се навършват 10 години от откриването на спортното училище в курортния град. С какви успехи може да се похвали училището и пред какви предизвикателства е изправено то? За това ще разговаряме сега с заместник директора на учебното заведение Александър Илков. Добре дошли в нашата студия, господин Илков. Да започнем с това, за тези 10 години успя ли спортното училище да се утвърди като едно от търсените училища в Благоевградска област? За 10 години училището, както стартира, нали, трудно, така внезапно, с една идея появила се в града. Започна своята дейност, започна да постига своите успехи, видяха се предимствата на режима, на подготовка, на работата на колегите, треньори, които са в училището. И за тези 10 години можем да се похвалим с немалко спортни успехи, включително на световно ниво, световни шампиони, участие на младежки олимпийски игри. Дай Боже, това лято стискаме палци да се похвалим и с наш възпитаник, който участва, ще участва на Олимпийските игри. Стискаме палци да покрие изискванията на Международния олимпийски комитет. А това всъщност единственото спортно училище ли е в областта? В областта е единственото спортно училище. Така в малък град е, за разлика от другите области, с изключение може би на София окръг, бившия София област, там е в Самоков училище, в голяма част от градовете в областните центрове. В Благоевградска област е в Сандански, в Самоков и в Чепеларе, поради спецификата на зимния спорт. Там. Наш екип беше в спортното училище, гостува в вашето училище. Да видим репортажа, който направихме, и ще продължим нашия разговор. Преди 10 години спортното училище в Сандански отваря врати с около 50 деца, които се обучават в три паралелки в 5, 6 и 7 клас. Днес в него учат и спортуват 136 ученици от 5 до 12 клас. 10 години не са малко период от време. Намираме начин да съобразим с действителността и да бъдем атрактивни, както с това да привличим и ученици и да постигаме добри спортни резултати. Надяваме се, че следващите 10 години ще бъдат още по-добри. В спортното училище учениците се обучават в следните спортове: футбол, плуване, карате, джудо и борба. За обучение и тренировки по различните видове спорт училището използва базите на спортните клубове в града. И има подписани договори и учебният процес се провежда два пъти в деня и е съобразен с цялостния план и на спортните училища и с учебната програма, която училището също защитава и работи по нея. Един от желаните спортове е карате. Преподавам още от основаването на самото училище. Трети дан съм национален и международен рефери съдя и съм член на дисциплинарната комисия на Българска федерация Шотокан карате до. Тренировъчният процес за спорта карате, както за всички останали спортове, е дворазов. Сутрешна тренировка и следобедна тренировка, което много помага за израстването на децата в всички видове спорт, така и в нашия спорт. Благодарение на тия дворазови тренировки ние имаме двама световни шампиони, вице-европейски шампиони, бронзови медалисти от световни и от европейски първенства. Всяка година имаме републикански шампиони. Успехите не закъсняха през тези 10 години. Удвоиха се, утроиха се.
Това е благодарение на работа на всички треньори, които, повярвайте ми, полагат неимоверно много усилия. Мога да откроя, че нашите ученици се представят много добре, освен на вътрешните първенства, които са националните. Имаме отличия на балкански, европейски, световни. Завършващите ученици имат професионална квалификация. Професионална ориентация или т.е. професионално образование, трета квалификационна степен, помощник по вид спорт. Едно от така от наша гордост е, че всички ученици, които завършват спортно училище, могат да кандидатстват в Национална спортна академия и в ЮЗО град Благоевград без приемни изпити, което така да им отваря пътя за, вече за квалификационната степен треньор, която могат да придобият в тези две висши учебни заведения. Освен от Благоевградска област, в училището се обучават и деца от София, Пловдив и други места. Учебното заведение разполага с пансион с легова база за около 100 човека. В момента в него са настанени 40 деца. Учениците се хранят в столовата на училището. Пансионът и храненето в столовата са безплатни за тях. В учебното заведение предстои да бъде открит STEM Sport Център. От следващата учебна година в училището обмислят да осъществят прием и по още един спорт – кикбокс. Бъдещето на спортното училище е много важно, защото то първо дисциплинира учениците, после прави това, че тези хора, ако работят в спорта, ще бъдат за пример, за да бъде нацията здрава и да се развива социално и икономически. Стана дума вече за доста успехи, завоювани от вашите възпитаници. От началото на тази година с какви успехи можете да се похвалите? От началото на учебната година вече имаме над 45 медали, които са завоювали нашите ученици, от които над 25 златни медала. Плуване, борба, карате. До включително и днеска сутринта пристигна повиквателната на нашите най-малки борци за национални отбор. Те ще представляват България на европейското за момчета в Самоков. Ги викат на лагер сбор. Включително имаме вчера дойде повиквателната на пловците за лагер сбора. И за тази учебна година, въпреки пандемията, въпреки трудностите, въпреки онлайн обучението, намираме начин да предоставим най-добрите условия и за подготовка на учениците и на спортистите, включително и нашите колеги, треньори, влагат много усилия, за да поддържат високото ниво, за да постигнат високите цели, които те са си поставили. Споменахте за онлайн обучението. До каква степен то затруднява тренировъчния процес и затруднява ли го всъщност учебното заведение? От спецификата на спортно училище и това, което е заложено в нормативните документи, нашите учебни програми и съответно как се провежда така специализираната подготовка, нали, спортна подготовка от 2019 година стана специализирана подготовка, което е свързано и с обучението по специалността. Заниманията по видовете спорт се провеждат под формата на тренировка в спортните клубове. И спортните деятели, спортните хора се умяха да, така грубо казвам, да се преборят, да може спорта да продължи да се развива, да се провежда тренировъчни занимания. И от тази гледна точка и от това разрешение, от нашите ученици общо образователните предмети се обучаваха дистанционно и така направихме и дневния режим, за да могат да се придвижат към спортните обекти. Нали? Както споменах, колегите е дворазов режима на дворазов е тренировъчния процес. Ние сме на целодневна организация. 3 часа имат сутрин, първа тренировка, обяд, почивка, след обед часове, в които е включена и задължителна самоподготовка по български, което ни дава също и нашия учебен план. И допълнителни, и втората тренировка, която е след обяд. То от тази гледна точка, че бяха позволени тренировъчните занимания, пълноценно е продължил тренировъчния процес. Цялата подготовка. Предстои откриването на нов STEM център, както стана ясно и от репортажа, с какво той ще допринесе за по-качественото обучение на учениците? STEM център е свързан с
от предимно с математическите и природните науки, които пък са тясно свързани с спорта. И самия проект, с който кандидатстваме, е STEM спорт. В него са включени и някои специфики на спорта, които се отнасят към природните науки, физиката, математиката, включително и те подобряват, ще подобрят и качеството на образование на нашите ученици. И както спомена и директора, може и да се похвалим и с ученици, които са приети с математика в Шотландия. Не само с спортни успехи, може да се похвалите математика и с успехи в Пловдивски софийски университет, с математика и в Техническия университет. Така че двете си подпомогнат. Добре, да се върнем към спорта. Така, да. Ще набирате деца за кикбокс, както разбрахме. Да. Обмисляте ли за в бъдеще да обявите приеми по други спортове? Приема, който се извършва в спортно училище, както казах, тя е по наредба, която е утвърдена от министъра на младежта и спорта. И за да влезне нов спорт в училището, съответният спортен клуб трябва да изяви желание. Нали, да предостави, да пусне заявление, има изисквания, на които трябва да отговаря. И съответно този спорт да бъде предложен, да бъде утвърден за следващата година. Всяка година отправяме писма към всички клубове в община Сандански и в близките общини, които също имат право да станат партньори на спортно училище в подготовката на учениците. И за сега се отзовават 5 вида спорт, които имахме до момента. И даже в четвъртък излезна заповедта на министър Кралев за утвърждаване на приема 2021-2022 година, в която включихме и спорта кикбокс. Спортен клуб Профайт се отзова, подаде необходимите документи, съответно мотивира. Така че от следващата учебна година по 6 вида спорт. Ще приемам ученици. Един последен въпрос. Как виждате спортното училище след още 10 години? Целите са невисоки. Поне с няколко олимпийски шампиони. Ученици, които са завършили да постъпят на работа в спортното училище и съответно да прославят град Сандански, нашите ученици. Време, благодаря ви. И областта. Благодаря ви за участието в нашето предаване. Продължаваме с една тема, която следим. Започна строителството на нова училищна сграда в Гоце Делчевското село Рибново. В училището се обучават около 500 деца, а старата сграда разполага само с 16 класни стаи. След завършването на които ще започне изграждането на новия учебен корпус. И се надявам в късната есен да имаме поне вече новия корпус, който е част от големия проект на средно училище Йордан Йовков, село Рибново. Новия корпус включва 15 класни стаи, ако могат да се изразят, 2 компютърни кабинета, лекарски кабинет, диетален кабинет, заседателна зала, учителска стая, директорски кабинет. В новата сграда ще има също 2 библиотеки, 2 ученически бюфета, огромен физкултурен салон. Финансирането на строителството се извършва по програма на Министерството на образованието за разширяване на детски градини и училища. Строителните дейности са на стойност 4 250 000 лева. На училището ще са необходими още 1 млн. 700 хил. Лева за саниране на старата сграда и оформяне на дворното пространство. В селото има доста млади хора. Годишно се раждат около 50 деца. Много от завършващите учебното заведение имат желание да продължат образованието си, след което да се върнат в родното си място. Мермин е ученичка в 12-ти клас. Възнамерява да учи математика в Югозападния университет в Благоевград или в София. На първо място семейството ми е тук. Искам да съм при тях. Бих искала да работя тук като учител, да съм си при близките, а не да бягам в големия град. Искам и тук да има повече удобства и повече работа за другите. И се надяваме да има възможност да стоим тук при семействата си, а не да бягаме в чужбина, да търсиме там убежище. Що се отнася до онлайн обучението, по думите на директора Манчо Джуркин, то се оказало едно предизвикателство и за учителите, и за учениците, и за родителите. Ние влезнахме във всеки един дом, във всяка една къща, всяка една майка видя
колко е трудно да обучаваш, да възпитаваш. Аз даже си мисля, че трябва да вървим и успоредно да вървят тия неща. Винаги е необходимо около 20% от обучението да не е присъствено, а да е в дигитална среда. Особено за по-големите ученици. Така според Джуркин, когато ученикът е болен и трябва да остане от дома, той ще може да наблюдава от вкъщи процеса на обучение. По думите му няма да се губят и дните, в които на учениците се налага да излизат в грипна ваканция. И сега към една инициатива с патриотична насоченост. България, това сме ние. Така се нарича автоизложбата, която ще се проведе на 23, 24 и 25 април в историческия парк край Варна. В нея могат да участват превозни средства с изобразени върху тях елементи и символи, свързани с България. Вижте още. Петър Кацарски е част от екипа, организиращ събитието. Основната цел на автоизложбата България, това сме ние, е да покажем на хората, че заедно можем повече и заедно можем всичко, понеже ние като хора сме емоционални същества и взимаме решения повече на база емоции, отколкото на рационалното в нас. И много хора се оплакват от държавата, от това, че нещо зависи от държавата и така нататък, а всъщност, ако ние хората като страна действаме и съответно се обединим като народ и правим правилните действия, то държавата тогава сама ще се промени от нас. Не да чакаме някой на готово, ами ние като покажем правилния път. В автоизложбата, която е с конкурсен характер, могат да участват различни превозни средства – леки коли, камиони, мотори. С какво трябва да бъдат свързани изрисуваните образи и мотиви по превозните средства? Да са в българска стилистика. Да са свързани с исторически образи или с нещо друго свързано с нашето минало? Ами не само това. Може да са и на българска тематика. Нали, историческата също супер, но по-скоро наблягаме на българската тематика, българската символика. Имаме, примерно, коли, които са изразчувани бяло, зелено, червено. Нали, пак на тематика България. Вие с какви мотиви сте брандирали свой автомобил? Моят е брандиран с шевици, които са осъвременени и по-направени са в по-модерен стил, но пак се е запазена на основната форма. Плюс древната дамаска стомана отдолу наподобява и пък съответно има и цветовете, пак се вижда бяло, зелено и червено. Автоизложбата се провежда за втора година. Миналата година към събитието имало много голям интерес. Идеята е с инициативи като тази да се съхрани българския дух, добави Петър. Преди време той и негови съмишленици раздаваха безплатно в училищата комикси с известни български исторически личности. С това се разделяме. Останете с програмата на БНТ.